Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Ми да, не може, Google не ни пуска. Камера не искам да пускам, не. Гоглето. Google не ти пуска ли? Това е лошо. Това е лошо, към Google не ти пуска. Някакъв се върти в кръг, че им не ми зарежда. Не! Какво не кажа, бе? Yes, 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 yes! Айде! Познах! Кой рисува? Градеца. Бъдете готови за нещо неочаквано. А, това е дизел. Дизел нафта на... Нафта беше. Дизел. Така! Това е монстъра! Вече го знаете как изглежда, така че да... Да му направим квадратните очила. Ето, така. Оп. Опана. Ей, едно към едно те направих, бе. Да, бе, да, въобще не прилича. Напротив. Едно са ми го размаза тук, що все едно са ме шибнали. Еба ти устата. Чек ти го направи зубър, бе. Добре. Монстъре, само да ти кажа, че... Ти като дойде и мисля, че беше с такова нещо. А. И... Се случила. Е, аз това не го знам. Е, да си дошъл! Да си дошъл! Как се сети, че това турбо преди да го каже Васето? Смисъл, това защото е... Го видях, защото го видях, той го нарисува. Да, да ти предположиш, че това точно ще е това. Да? Мисля, цигара. Написах! А, ти кой е това ли лавато лайно, бе? Еми ли лаво лайно е? Това е турбо. Хаштаг турбо не е почив. Защо съм толкова сад, бе? Защо са си турбо сад? Yes! Yes! Изпревари ме точно, точно за част от секундата, Васе. 365. Как не е календар? 12 месеца, един ден само и не е всеки. Охо, yes! Сейчас го познам! Yes! Yes! 365 дни, 12 месеца и само един ден. Искам да видя каква посетя това. И не всеки ден е... Велик ден! О, боже, абе, аз тя загадки мулати си. Това е лъв? Не. Това... Какво? Добре, да. Боже господи! Каката са по-дебели и по-дебели. Не, бошки, това ако е рак, аз съм... Не съм мога човек. Време е да влезем в... Хаус Флипър. Ама разбира се, само аз дет не разбирам нищо от тази игра. То няма какво да и разбираш на играта. Това да речем е кухня. Това тук е... Аспиратор. Тук ще направя котлони по някакъв странен начин. Нека направим и една мивка. Тук така. И сега ще направим малко боклуци. Ще направим няколко бутилки, големи, малки и... Брек, по това има освен бутилки на земята в Хаус Флипър. Тук имаме... Излезе ми мишката. Тук имаме хладилник. Ще направим малко буболечки. Василе, ти си много зле. Не съм, сега ще ви напиша подсказка. Не! Написах мръсно! И не ми излезе, че... Как?! Еми, най-е. Добре го е нарисувал, какво? Е, не дей, рисувай си, какво? Рисувай си 20 секунди. Еми, виж, какво е той? Зъб. Зъб. Пън. Дух. Чух. А, окей. Okay. Всичко може да е. Рисувай си го. Турбо! Какво? Горска костенурка. Кога се вижда? Горска. А, дай ма. Не знам!
А, не! Това е азиатка. Чакай. Негър. Как са червенокосите? Забравих как са... Нека да я направим така по-официална. Тя носи една рокля. Роклята е също червена. Абе... Казах червена, къде излиза? Добре. Ето това, дами и господа, е какво представлява негър в тъмна нощ. Човек изчезна. Остане само стата. Мале, ако беше баба, щях да те убия. Строго съм за това кралица да не участва повече в тия неща. Ужас. Абсолютно. Това е едно момче. Момчето подарява едно букетче с цветя. Да, да, аз му подсказах! Моля? Семе! Как ще е семе, бе? А момичето се чувства като... Крадец! Ти си малумен! Какво е това? Сама село, само ще му самоз... Кой? Браво, Турбо! Ти си... Дама! Ей! Дама ми е гъза! Дама. Това е кон, не е дама. Ма разбира се, Турбо знае. Да, разбира се. И как го позна? Ми, защото точно това. Ми, не може си тя. Да можеш. Диаграма. О, боже, аз мисля, че е нещо свързано с YouTube, наистина. Диаграмата не е ли кръгла? Не. Така не. Ще започна моя клип. Диаграмата не е кръгла. Не е задължително да е кръгла. Това е Турбо. Напушен турбобате. Малко мустаци. Кетинарче да му направиме. Его и крадец. Той си жунглира до него. По-висок съм от Турбо. Жунглира. Добре, по-висок от Турбо. И ето ми мен. Аз тук си забърквам нещо. Как се наричаше това? О, Турбо! Забравих думата. И затова се забавих. Знам какво е това. И аз знам какво е, ма не знам как се казва. Фермо! Фермо! Да! Има една преобърната кола, на която покрива и леко... Така и свърча. Айде бе, на мен такива яки не ми се казват. О, сега. Добре! Васе, кажи му, че това прилича в момента на... Парча. Ай, не мога да рисам, ви не разбрахте ли? Може поне да го направиш да се забих. Абсолютно виждам. Че не можеш да рисуваш. Ох. Браконьер ли е това? Какво е? Почти. А Руснак? Това е Руснак. Е, добре, Турбо го познае. Той да, друг път ще знае. Да, да, да. И друг път ще знам. Тениската цвета не е. Не е. Нали? Къде е снега? Не е ухичката. Няма бе, човек. Турбо има някакво развинтено, разтънтено въображение. Де, даже аз. Знаете ли какво? Саши ви е яко. Какво е това? Ти не отказваш ми от играта. О, монстре. То стана някакво сладко. А, да. Това е монстър. Чудовище. Добре. Беше напал Годзила. Добро, найс. Еми, знаеш как, кога ще го човек... да си го поза преди да го направя. Аз си мислих, че това са зъби и затова си помислих, а то са били крака. Още не съм започнал. Така, пием една. Найс, хареса ми. Тук има една кола. Хареса ми. Автомобил, полицейски. Чакай, okay. What? Това само аз и не го разбирам какво трябва и да бъде. Добре, още малко спокойно, Васи. Монстър е трябвало да мине от тук, докато е пътувал до вас. Болница, психиатрия. Графити. Мислих, че това е път в тогото. Аз не разбрах кое какво е, смисъл това ми изглежда на... А, мен ма кикна. Пенсионер, а чакай.
Пак ма кикна. Крадец! Браво, крадец. Уникален си човек. Смисъл, великолепен. Режи. Режи. Ти дори не си ги режеш, какво се правиш? Не, не може да не е лампа. Това е средношна лампа. Ти от ли си? Чакай! Хигок ли е това, бе? Пронизва. Не. Не може да не е кърви. А, това е болнично легло. Добре, бе, кажи ми какво е това. Прелива му кръв. Инфаркт. Еми, това е. Е, ти си малумен, аз ти се кълна на тебе. Това не... Василе, това не е нормално, човек. Какво? Кое не е нормално? Познава, не знам как. Невъзможно е да го познаеш това, че е сърце. Не можеш. А как че не можеш да... Кое не как ще вади сърце? Не вади! Никой не вади! Може да му слага байпас или да... Това е Васил. Много е щастлив. Има трета ръка, човек. И с нея си слага едно нещо в дупето. Няма да пиша такива глупости. Си го пъха в дупенцето, за да се отърве от мъките си. Как той е позна? Крадец, как позна? Има един тиган на главата, шо пак да няма. Е, да как съм четвърти, бе? Глупости. Как? Знаеш кое ми направи впечатление? Че което Турбо... В смисъл, което аз, Турбо и Монстъра познахме, крадеца не го. Което никой не го познаваше, крадеца го познаваше. Точно така. В сравнение с последният път се справих наистина добре. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!